Здравейте хора, как сте? Днеска ще ви покажа моето високо протеиново меню. Сега съм сложил на котлона един тиган да загрява. Сложил съм тигана да загрява на печката на котлона. Сега ще ви покажа. Взимаме малко извара. Взимаме яйца. И общо взето е това. За ся поне. Обаче яйцата... Това, което ви показвам, egg whites. Значи, яйцата са бели и това, което прочетох вчера, сега ще ви покажа. Изварата е някаква извара, ето. Извара. Ето е изварата. Ето е фактически изварата. Само нещо ми стана на телефона. Падна. Извара. Извара като извара, деца вика. Това ще ям. Извара. Защо ви кам това? Защото вижте сега за кого го ям това и защо ви го препоръчвам. Нали, за тези от вас, които искат да се хранят високо протеиново хранене. Въглехидрат, 2% въглехидрат има на 100 грама или изобщо съдържание, нали, в изварата. 2% въглехидрат. Мазнини 7% общо. Като по-голямата част от тя са наситени и масни киселини. И белтък 26%. Значи на 100 грама има 25-6 грама белтък, 2% въглехидрат и 7% мазнини. Като, примерно аз показвам тази извара, това обозначение тук на хранителна стойност на етикета е така, нали, за тази извара. Но има извари без никакви, без почти никакъв въглехидрат и без почти никакви мазнини. Тук при тези egg whites, нали, за пръв път открих по магазините, вижте сега тук какво е интересното. 28 яйца, не знам дали се вижда, 28 яйца, 28 яйца, нали, са тук изтискани белтъци, 28 яйца, затова към, това е към 5 лева, 28 яйца по 20 стинки, горе-долу там, 5,60, нали, също е. Fat free, но няма мазнини и е високо на протеин. Вижте сега съдържанието. Никакви мазнини, никакви въглехидрати, вижте сега. Примерно, ето тук на белтъчини, протеин. Нали? Протеин 10 грама. Значи аз от това като сипа 100-200 грама от това нещо, това е като прясно мляко. Като сипа 100-200 грама, ще взема около 10-20. Ако сипа 100 грама, ще взема 10 грама протеин. Ако сипа 200 грама, ще взема 20 грама протеин. И затова аз го правя, защото мога да се измеря точно колко протеин. И фактически, сега... Понеже тигана започна много да загрява и гледам, че почна яко да загрява, както се казва. Само да нагласа телефона. Нали? Ето така ще мисля, че ще снима. И започваме да готвим. Защото все пак... Малко го отвеждаме, защото ще станат на нищо. И започваме да готвим. Мисля, че е достатъчно. Белтък, който сложихме. Сега ще добавя изварата. Или някаква част от нея. Част от тази извара само. Да не е всичката. Значи тази извара е 350 грама. 100 грама извара ще ни даде 10-13 грама протеин. 10-13 грама протеин и яйцата. И ще стане добре. И сега всичкото, което правя, бъркам. Бъркам яйцата. Вътре съм сложил заедно с изварата. Значи сложил съм 100-200 грама от това, което, както ви казах,
почти няма никакви, няма абсолютно никакви мазнини, има съвсем малко, малко, малко въглехидрат, съвсем малко въглехидрат. Течен яйчен белтък. Белтък от кокошки. И от кокоши яйца. 90% е белтък. Съвсем малко въглехидрат има, но той не може, нали, смисъл, не може всичко да е супер чисто и супер точно. Затова и аз ви казвам, не се стремя да ми е супер точна диетата, но това нещо аз го ям, сега станах преди малко, преди час-два станах, няма и толкова. Докато да изпия едно чайче или едно кафе сутрин преди това ядене, все пак стомаха малко течност. Какви пукави, вкусни, как хубаво замириса. Чудно. Значи, това е едно от любимите ми яденета. Ще кажете, значи, аз храна и аз хапвам с това, което имам. Тоест, ако съм си купил сирене, ако има сирене, нали? Ако има сирене, ям яйцата с сирене. Мога да ги ям с сирене. Мога да сложиш домат. Примерно, мога да сложим домат. Нали, за фибри. Тук в това ядене, аз понеже нямам сега в момента домати, нямам сирене, съм си взел извара, тя е по-евтина изварата, като тя е по-чиста. Този, нали, това, тези яйца също са по-евтини от обикновени яйца. Аз понеже вчера ходих по магазин, не можах да намеря хубави яйца. Търсих яйца, хубави такива, пресни, нали, не можах, или пък бяха доста скъпи. В смисъл, нямаше някакви промоции, доста скъпи яйца. 20 яйца, 3 лева отгоре, в смисъл по 20 стинки, аз търсих яйца по 21-2 стинки, те ги бяха дигнали над 30 стинки, викам, а не, аз имаме, това го намерих за 5 лева, като си направих сметка, че имам 3-4 пъти или 4-5 яденето имам от това, по 100, по 200 грама като сипа, и значи аз това, което съм си изчислил, едно хранене, примерно, трябва да ми е 1-2 лева сорса протеина, т.е. нещото, което храни е протеина, нали, мен поне, което храни мускулите, айде да кажем така, то и с захар и с кифлички може да се нахраним, нали, някакви сладки неща или пък някакви мазни неща, но идеята е, когато искаме да изградим качествени мускули и когато искаме да се храним здравословно, идеята е да е с по-богато и по-високо съдържание на протеин всичкото това. Ето вижте как изглеждат, аз почти са готови, ще ги спирам. Ето вижте, това са ми яйцата. Идеята тук при това високо протеиново меню и при високо протеиново хранене е, че